Какво е списание Българска наука? Това не е просто едно списание в PDF, това е кауза, това е една идея. Една идея, която се роди преди повече от 17 години. Създавахме това списание, за да може всички, като нас тогава, ученици, да научават нови неща, въпреки образователната система, въпреки живота, в който живеем, трудностите. Много е важно ние да имаме достъп до разбираема научна информация, да знаем кое, къде, защо и как се случва. Това, което обаче ние се опитваме да направим е, въпреки всичко, да покажем, че науката е достъпна, науката е интересна и може да покажем всичко това през списанието, аудиосъдържанието и видеята, които правим, документалните филми, интервютата с учените. Всеки един брой има доста статии, написани на разбираем език. Знаем, че не е лесно да се чете в този забързан свят. Нямаме време. Не е лесно да се консумира научно съдържание. Но точно за това ние правим списанието интерактивно. Имаме платформа, която позволява да четете или да гледате, да слушате, да гледате видеа, да четете текстове много лесно, бързо, ефективно. Всеки ден публикуваме новина от целия свят, свързана с науката. Не е нужно да сме биолози, ядрени физици или космонавти, за да се интересуваме от космоса, ядрените процеси или медицината и кое как става в биологията. Това знание помага на всички ни да живеем по-добре, да взимаме по-добри информирани решения. Такъв тип информация би бил полезен както на абсолютно всеки любопитен човек, така и на ученици, студенти, учени. Всичко това помага ние да живеем по-добре. Новите изследвания за съня, новите изследвания за храната, новите изследвания за спорта, за здравето ни. Ние се опитваме да покрием тази информация. Капка по капка знанието става много полезно. Освен всичко това, полезно е да можем да говорим с всеки на интересни теми. Вижте повече за списание Българска наука линка в описанието и на nauka.bg. Публикуваме много безплатни списания, много безплатни видеа и имаме подкаст. Отделете малко време да развиете себе си. Нека заедно развием критичното мислене в България и заедно да помогнем на образователната система, като дадем един абонамент на училище, като дадем един абонамент на ученик, за да може да се развием като общество. Ни е нужна информация, нужно ни е критично мислене. Вярвам, че списание Българска наука е за теб.